Предлагам вашето внимание един Nissan Micra 1.2 оригинално на газ, фабрична газ, закупено от собственик, бих казал в абсолютно безупречно състояние, на 108 000 км, с всички сервизни документи. Работи на газ и на бензин безупречно. Страхотен автомобил. Час при български извор, навлиза в насрещното и блъска колата с петимата млади мъже. Перфектна.